Здравейте, вие гледате зад кулисите, а съвсем зад кулисите съм днес с една гореща двойка от ефира на Фен ТВ. Вие се заиграхте с тези пони. Здравейте, Ангел и Биляна. Как сте днес? Здравейте. Еми, добре. На кафенце малко? Да. Малко, да. И какво сега, гаджета ли сте? Я, издайте. Кой ги говори тия неща сега? От повестниците, насам натам, знаеш как е. Пък че сте с красиви жени си заобиколен. Те вестниците си пишат, ние си пишеме. Да, вие си пиете кафенци. Да не ни мислят ние какви сме. Крайна сметка? Крайна сметка сега. В едно легло легнахте, това-онва. Как беше? Горещичко ти е било, май? Обичаш някои такива мръсни неща да има, да не се изрежда. Сте такива... Еми, не знам. На мен редовно ми взимаш интервюта, така че нека да говори ти. Мен приготвен беше много добре, не се оплаквам. Да. Секс символ като ангел. Не се шегувам, наистина е така. Между другото, всичките ми видеоклипове направихме така равносметка, че се спа, се съм в кревати, няма видеоклип, който да не спа, да не съм в кревата. Явно трябва да се събуда вече от този сън. Биляна, как се представи ангел? Притеснен ли беше? Ами малко беше притеснен. Малко, само малко? Малко, да. Доста гореща сцена, наистина. Ти си толкова секси и побело. Лесно ли е изобщо да се снимаш в подобен клип? Беше ли ти леко притеснено и на теб? Беше ми много притеснено, много се притеснявах, но се справихме, накрая се получи. Наистина, уау! Виждам, че сте завързали отношения, приятели сте, забавлявате се заедно. Се познавам още от преди това, сме приятели. Където може, се забавляваме, да. В легло. Навсякъде. Пак в това легло. Между другото, като имаш такива сцени, много малко хора бяха вътре, а пък нейните сцени, когато тя беше, нали, където много хора питат дали наистина тя, като почва клипа, дали се къпе. Да, в началото. Да, тя е. Искам да кажа, да подчертая също, че изгони всички хора, всички оператори, режисьори. Остана само човека, който снимаше. Изгони ни всички, така че ние гледаме като всички други, само това по телевизията. Така че да се знае. Така беше, така беше. Колко си лоша. Не се крия, просто беше много тясно вътре. Нямаш как да влезе всичките. Трябва да отслабнеш следващия път, за да може да се не набуташ и ти там в тази душка. Ще е това причината. Добре, някой нов проект. Може би пак да вземеш Биляна да участва. Дует сега. Дует. Един дует може да запишем двамата. Това е новото, което сега... Ти как се справяш в пеене? Не мога да пея. Той ще наблегне на тази част. Аз ще му помагам. Какво ще пеете? За любов. Да, между другото, вече моите наблюдения са, че хората искат да има драма, искат да има любов в текстовете, драма, да си режеме вените, да се бесиме, някакви такива неща, които до някъде мене малко така ме натъжават, малко се отклонявам от темата, но искам да кажа, че ние сме млади хора и трябва да има весели текстове, купунджийски, като отидеме в дискотека, се забавляваме, да се веселиме наистина, да ни е яко, а не някакси, не знам защо е такава в момента тенденцията, нали се правят такива текстове, да си режеме вените, да ревеме, да се бесиме. Ето, в този случай можем да те поздравим, защото ти бягаш абсолютно от това. Между другото, на тази песен беше точно такъв текст, пак много хубав беше, но исках да избягам малко от това наистина. И след Плачи сега с Алисия, исках малко да смениме самия текст, да е по-веселяшки. Тя е парчето, като чуеш едно весело песен, едно парче такова веселяшко и текстът те весели, не да се бесиме. Да си се намери мега яка приятелка, която да включи. Другото, трябва да има такива жени мега яки. Наистина текста много и подхожда и ние постоянно се шегуваме и се майтапиме, че наистина текстът все едно е писан за нея. Тя, между другото, системно разбива сърцата на мъжете, така че... Защо така, Биляна? Защо си толкова лоша? Не съм лоша, така се получава просто. Така е, при мега яките жени понякога се случва. Кажи ми, той много те похвали. Какви са твоите впечатления от него? Като човек, като изпълнител? За изпълнител номер едно.
пее. Слава Богу, пее. Не е само да вземе микрофона и да си отваря устата и да свири, да. Пее. Това, което ме е впечатлятски много. И много готин човек. Много. Супер характер. Пожелавам му късмет да върви само нагоре и само нагоре. Още много хитове. Тези думи, които тя играе, може само да ме ласкат и да ме радват, наистина. Продължаваме да пием кафе, ще дискутираме кой как пее, кой как свири, а вие останете с най-добрата телевизия. Да, и честит рожден ден отново от мен. И от мен също честит рожден ден, Фен ТВ. Много късмет на Ангел. Да, мерси.